Представете си компания, която влага цялата си колективна енергия, талант и ресурси изключително за запазване и съхранение на създаденото. Представете си, че тази компания успява да постигне завидна международна репутация, помагайки за запазване на направеното от човека в различни области на индустрията, търговията, различните институции и държавни органи. Една компания, която вероятно е стартирала много скромно, но сега по целия свят извършва поправяне, а не заменяне на всякакъв вид машини, оборудване, сгради и промишлени съоръжения. Една компания, чието име се е превърнало в нарицателно на удължаване на експлоатационния период. Представете си още как тази компания решава да измерва успеха си не в тонове продадени продукти, а в броя на решените проблеми. Не е нужно да си го представяте, защото такава компания съществува и се нарича Enecon. Вече близо четвърт век Enecon Corporation предоставя на клиентите си решения за постигане на производствена ефективност за широк кръг от ремонти и проблеми при поддръжката. Обикновено става въпрос за ерозия, корозия, кавитация, износване и абразия, външно въздействие, химическа атака, хидростатично налягане, течове на покриви, обезопасяващо покритие против празаляне, защитни подови покрития, енергийна ефективност чрез намаляване интензитета на слънчевите лъчи. Enecon е световен лидер в подобряване на ефективността на системите, работещи с потоци от флуиди и технологии за удължаване на експлоатационния им период. Инженерите, специалисти на Enecon, са на разположение 24 часа на ден, 7 дни в седмицата, в над 40 страни и на 6 континента и ви помагат да диагностицирате конкретния обект за ремонт и проблеми при поддръжката. Изберете най-рентабилните и доказани решения за тези проблеми. Работете съвместно с екипа си, за да нанесете правилно продуктите за постигане на максимално удовлетворение от резултата. Редовно спестяваме на клиентите си милиони долари при конвенционални ремонти и проблеми при поддръжката. Нека разгледаме няколко примера на реални успехи, постигнати от Enecon по света. В тази главна помпена пречиствателна станция за отпадни води в един от най-големите градове в Съединените щати са се образували пробойни в тези големи отводнителни тръби, дължащи се на агресивното влияние на водата и възрастта на тръбите. Тъй като беше невъзможно зданието да се затвори за конвенционален ремонт или подмяна на тръбите, инженерите от станцията се обърнаха за помощ към местните специалисти по системи, работещи с потоци от флуиди. Те препоръчали да се извърши абразивно бластиране на тези тръби, след което да се обвият с около четвъртинчов слой от керамалой и полимерна мрежа. Това неконвенциално решение осигурило на съоръжението дълги години експлоатационен живот и спестило на града милиони долари от подмяната и прекъсване на работата. В този голям град в Канада местната компания за обществен транспорт построила 5 км тунел на метрото. По време на строителството се разкрили пукнатини и съответно започнали течове. Били взети всякакви широко разпространени мерки, включително и запълване на пукнатините чрез шприц, но нищо не помогнало. Инженерите от компанията потърсили специалистите от Enecon, които им препоръчали Enecrete WP за запълване на пукнатините, независимо, че все още имало течове. Едва няколко стотин кофи от Enecrete WP били използвани за цялостно уплътняване и запушване на течовете в тунела. И така, общината спестила милиони долари. В тази водноелектрическа централа в Шотландия, построена през 1930 година, процесите на ерозия и корозия били ускорени от процеса на кавитация по турбините. Тъй като стандартното наваряване и шлайфане са изключително скъпи и биха отнели много време, от централата решили да използват Дуратъв за ремонт и защита на перките на турбините. Целият проект е завършен успешно само за 5 дни, което спестило на централата стотици хиляди долари от ремонт и спиране на работата.